Здравейте пак. Много ви благодаря, че сте тук, за да подкрепите нашите актьори, които днес излизат с премиерата на представлението Случаят Марина. Ние работихме с тях половин година, не само върху това представление, върху много други неща. Така че ще видите плодът на един така сравнително дълъг процес. Пиесата, която ще видите, виждате ли колко важно се говори силно? Пиесата, която ще видите, се базира на истински случаи. Тя според нас, може да се случи във всяко училище. И това беше мотивът ни да я направим такава, каквато е. Консултирахме се с нашите приятели от театралната група. Тя, между другото, се казва Лудите приятели. И те ни казаха, че да, това е езика, който се използва в училището. Основният проблем на пиесата, както ще видите, е насилието. Насилието, както психическо насилие, така и физическо. Може би вече знаете, че в нашата пиеса, в края на нашето представление, ще ви помолим да вземете дейно участие в неговото разработване, неговото продължение, така да го наречем. Тоест, освен зрители, вие ще бъдете и малко участници. И ще ни помогнете да навлезем в този случай. Случаят Марина. Така че след финалните ръкопляскания, моля ви, не ставайте, останете си на местата, ще продължим още нататък. Така, сега давам думата на нашите млади приятели от театралната група. Успех! Може си изключете телефоните или на вибрация. Това е историята на едно момиче като нас. Всички взехме участие в правенето на нейната история и затова във всеки от нас има по-малко от нея. Всичко започва в един най-обикновен час на един най-обикновен 9-ти клас. Това част на класа или зверилник? Така, почваме да видим как е минало контролното по химия. От задните чинове. Ваня и Емо. Ваня я виждам. Емо, къде си? Добре. Ваня четворка, Емил естествено и той четворка. Каквото Ваня, такова и Емо. Ма преди докато беше каквото Памела, такова и Емо и тройка не можеше да изкара. Ако обичате без коментар. Никола и Памела. Да. Момичета, вие не сте правили контролно по химия и във вторник, сряда и четвъртък и двете не сте били на училище. Носите медицински колеж. Ето. Абе, чуди се как така по едно и също време и двете отсъствате. Госпожа, има заразни клипове. Не съм се чувала скоро с вашите. Моля ви, толкова проблеми си имах тази криза. Стига, не искам да слушам. Това да е за последно, при следващи отсъствия идвате на училище с родител, ясно ли е? Да. Така, Камен и Петър. Госпожа Памуджиева за пореден път се оплака от вас. Някакви димки, някакви неща до лабораторията по химия. Не сме били ние, госпожо. Че кой освен вас би могъл да бъде? Не ми бил някой, който не сме го видяли. Кой? Някой от В клас, да я знам. Да, В клас ще хвърлят димки преди вашето контролно. Моля ви се. Така, Силвия и Теодора, добре. Иво също, една приятна изненада. Ще черпа. На контролното по английски пълна излагация. Тройка, четворка. Какво става бе, ученици? Нали ви беше любимия предмет? Госпожо, миналата седмица. Да, тя госпожата ни даде неща, които почти не сме учили. Няма почти в тази игра, да се стягате, ей! Силвия, вчера си била само в първия час. Стара ми лошо, ще не са бележки. Бележка до края на седмицата, иначе нанасям неизвинени. Така, Андрей, твоето отсъствие вече не ги коментирам. Не само това, но и се държиш отвратително с учителите. Нали говорихме? Държа се отвратително.
Изважда на плохо тяхната на компетентност. Но ти вече за професор си готов, бе, Андрей. За 20 години практика такъв ученик не съм имала. Пред кого ги правиш тези пози, бе, момче? Абе, аз не е проблем с училището, щом той с мене. Има, да. Утре има свикан съвет специално за твой случай. Мога вече официално да ти обявя, че си пред изключване. Моля? Ученици, това е новата ли ученичка. Тя се казва Марина и идва от първи частен френски колеж. Надявам се да приемете приятелски в класа. Седни до... може и до Андрей. Така, Марина е с отличен успех и се надявам да дигне средното ниво на класа, защото и по математика сте плачевни. Направо ме е срам да ви върна контролни.